Тръмп е и семейно ангажиран с Израел. Неговият зет Кушнер е практикуващ юдей с много силни контакти в Тел-Авив. Американската зависимост от Израел не се увеличава, но е достатъчна, за да бъде фактор в този момент. Със сигурност, повечето от страните в Близкия изток, ако започне такъв конфликт с участието на САЩ, биха били длъжни да участват всяка по свой начин. По един начин ще участва Катар, тъй като на катарска територия има огромно американско военно присъствие. По друг начин ще участват ОАЕ, Йордания, а по четвърти начин ще участва, но със сигурност ще участва Ирак. В Ирак все още има солидно американско присъствие. Можем да оприличим ситуацията на натрупано гориво, с горящ фитил. Той не гори много бързо, но гори и води огъня към натрупаното гориво. Близкият изток никак не е трудно да се запали наново. Думица на доцент Валентин Вацев. Ще ви представя това негово изказване тук, както и още едно, и разбира се, ще направя своя коментар върху него. За тези, които не са се абонирали за канала, направете го, защото така канала ще върви все повече нагоре и нагоре. Източник иначе за това изказване ще намерите в за тези изказвания, по-точно ще намерите в описанието под видеото. Сега, когато се заговори за Тръмп, се набляга на това, че той ще предотврати по някакъв начин това, което става в Украина. Аз съм казал, че там наистина той може да има участие, нещата да бъдат паузирани, успокоени, но другите направления, които вече някои са се отворили като големи конфликти, други, които предстоят да се отворят, като това, което се случва в Тайван, там нещата ще ескалират. Това, което доцент Валентин Вацев казва и дава като пример, че неговия зет Кушнер е практикуващ юдей с много силни контакти в Тел-Авив, това е една от бримките, които ще окажат своето въздействие. Аз съм сигурен, че Тръмп със сигурност ще окаже огромна подкрепа на Израел в това, което се случва там. Сега тук мен лично ми направи така много интересно впечатление това, което казва Валентин Вацев, че всеки ще участва по свой начин. Тук той казва, дава по-точно за пример Катар, Обединени арабски емирства, Йордания, Ирак. Самият фитил, който там тлее в Близкия изток, той не е спирал да тлее. И винаги Близкия изток може да стане голям проблем. Съединените щати умишлено поддържат този регион, така в фаза на една предвоенна фаза или в фаза на отворен тлеещ конфликт. По този начин сами разбирате, че контролирайки по този начин този регион, Съединените щати може така да разпери своите пръсти както към Азия, така и към Европа. Чисто геополитически хода наистина е много, много силен. Не казвам хуманен, но хода е силен и оказва, и Съединените щати оказват своя контрол по този начин. Тук това, което можем да видим, е, че Ирак всъщност може да се окаже една отправна точка на американците за бъдещ голям конфликт в Близкия изток, макар че вече конфликта е голям. С това, което се случва около Израел, ако трябва да бъдем честни, ивицата Газа, Ливан, някакси нещата около Израел започват все повече да се разпростират, не е окачествен като тези действия на Израел, не окачествяват някакси нещата като големия проблем в Близкия изток, макар че ако трябва да бъдем честни, наистина проблемът там е голям. Още повече с това, което прави и Иран по отношение на Израел, това, което се позволява да направи, това, което загатва, че може да се случи в още по-големи норми, ако щете, още по-силно да удари и така нататък. Определено Иран се ползва с гърба на Русия и Китай, за да върши подобни неща. Остава, разбира се, да се надяваме по някакъв начин нещата да се успокоят, но на този етап въобще не изглежда така. Ето какво ще казва доцент Валентин Вацев. Русия има видим интерес от развоя на тези събития, защото Америка няма възможност, време, интелектуални и физически ресурси вече, за да продължи да подкрепя Украина. При един пожар в Близки изток, Държавният департамент на САЩ ще предложат на ЕС да се занимава с подкрепата на Украина. Знаете в какво състояние е днес Европейския съюз. Ако питате, може ли да се интернационализира конфликт, да. Отговорът е, че този конфликт подлежи на бърза интернационализация, ако нещата тръгнат да се развиват така. Факт е, че Русия печели дивиденти от това нещо, ако говорим за Украина, тъй като Съединените щати трябва да бъдат раздвоени. В случая по направление на Израел, по направление на Украина. Разбира се, когато точката е една, концентрацията е една, интересът е един, нещата е много по-лесно да бъдат проследени. Плана може да бъде много по-праволинен, но тук вече говорим за нещо различно. Ако трябва да бъдем съвсем честни, един конфликт
в Косово, един конфликт в Тайван, всичко това ще продължи да размива картината и концентрацията от Украина ще пада все повече и повече. Така че подобни конфликти, ако се отварят и разрастват от това нещо, Русия, признавайки или не, те наистина ще печелят от цялата ситуация, тъй като Съединените щати просто ще трябва да бъдат навсякъде. Това, че САЩ се опитва да прехвърли на Европейския съюз казуса Украина, за това нещо се говори вече известно време, не е тайна, но Европейския съюз да поеме подобна отговорност, да води подобна война, макар и в сянка срещу Русия, лично за мен това изглежда непосилно за Европейския съюз, защото, нека да бъдем честни, постоянното говорене от Полша, с така постоянното говорене от Франция, големите думи, големите приказки, това няма да събори Русия, няма да спре войната в Украина. Директна намеса в случая мисля, че ще е самоубийствена за Европа. И тук той казва нещо друго много интересно, че конфликтът подлежи на бърза интернационализация, ако нещата тръгнат да се развиват така, именно Европейския съюз да помага или по-точно да поеме отговорност за Украина. Интернационализацията ще се случи от само себе си. От само себе си, защото директивите отгоре ще бъдат такива, ще обвържат най-вече държавите от Централна и Източна Европа, където се намираме и ние, да участват в този конфликт. Сами разбирате, че ще се говори за това как Европейския съюз се бори, НАТО се бори и така нататък, ако се стигне до по-директни сблъсъци, разбира се, с държави от Централна и Източна Европа, но всъщност ще говорим за Централна и Източна Европа, най-вече ще говорим за държави като Полша, Румъния, за съжаление, може би и България. Аз лично се надявам, че цялото това говорене, което слушаме по медиите срещу Русия и така нататък, наистина да е само за парлама, за пред Брюксел, защото това освен да вкара България в огромна беда, огромни проблеми, сами разбирате, че друго не може да донесе подобен конфликт. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха. За тези, които искат да подкрепят канала допълнително, могат да го направят чрез членство в YouTube канала и членство в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.